Честита победа първо, страхотна емоция. Разкажи повече вътре на терена, как преживя цялата тази победа? Нормално да е толкова тежко, все пак играем с шампиона на България, знаете колко добър отбор са, но не излезнахме с голямо желание за този финал. Чахме този матч отдавна, чахме този финал, не само ние, всички наши фенове. Мисля, че като изключим последните 15 минути на матч, защото се изморихме, нормално е. Доста добре стояхме срещу шампиона на България. Може би и с подкрепата на тези фенове започнахте добре, вкарахте първия гол, там ли усетихте, че купата е наистина близо? Аз се усетих доста при втория гол вече, защото не виждах как отбор на Лудогорец може да отбележи 3 гола, но видяхте, че в 80-те минути вкараха гол и последните 10-12 минути бяха доста тежки, но радвам се, че удържахме така и спечелихме купата, да зарадваме толкова много хора. Сега със сигурност тези хора, които зарадвахте, се чудят твоето бъдеще. Какво е? Загати малко, има ли яснота, на къде ще продължиш? Има ли вариант да останеш в Ботев? Моето бъдеще трябва да се върна отново до Германия. Оставам една година. Доколкото разбрат, иска да ме продават. Не знам какво ще се случи, но аз наистина се надявам да остана в Ботев, защото имаме според мен доста добър отбор. Надявам се всички момчета да останат в отбора, да се вземат някои нови футболисти и мисля, че нашия отбор може да бъде доста силен за до година. Както знаете, класирахме се за Лига Европа, така че надявам се всички футболисти да останат и аз да остана естествено. Има ли реален интерес от страна на Левски към теб или това са спекулации? Не искам да коментирам. Аз съм казал, че в България ще играе единствено за Ботев, така че за мен няма значение от българските отбори, кой ми иска. Добре, благодаря ти.